Здравейте и добре дошли отново в нашия нов клип. В този клип ще ви покажа как вие собственоръчно да си възстановите ето тези жълти фарове и те да започнат да придобиват вид, все едно са чисто нови от магазина. Сега ще ви покажа какви са ви нужните материали, за да успеете да си го направите това сами в къщи. Приятно гледане! Ще започнем с суха шкурка номер 400, след това минаваме суха шкурка номер 500, след това суха шкурка номер 600 и след като сме минали с суха шкурка, преминаваме на водни шкурки 1000, 1500, 2500, 3 и след това минаваме първи номер паста, полираща паста, съответно всяко киче за всяка паста. Взел съм си и тиксо, за да може да облепя калника, за да не може да го надраскаме. Ето сега вижте какво е състоянието на фара, за да може да го сравним след като приключим. Така, минахме с сухите шкурки от 400 до 600. Това е ефектът, който търсим. Няма да се плашите. Мисля, че ще се получи. Сега е ред на водно шлайфане с тези сини шкурки. Поливаме вода и търкаме, като идеята е да изкараме всички тези дръскотини, които сухите шкурки направиха. Това е резултатът от 3000 водна шкурка. Както ви казах, имайте доверие, нещата ще се получат, започва да придобива вид. Ако и вие мислите така, споделете вашето мнение в коментарите. Сега следва да направим другия фар по същия начин, след което да ги полираме. Фарчетата са почти готови, ред е да ги пастираме, това е любимата ми част. Тук се случва магията, сега ще ви покажа. Аз лично съм много доволен от резултата, който успяхме да постигнем. Ето, както виждате, фаровете изглеждат доста добре. Почти станаха с вид близък до заводския си. Ако и вие мислите така, може да споделите вашето мнение в коментарите. Абонирайте се за канала, като това ще ви мотивира да качвам все по-често видеа. И до скоро!